Златното яйце. Приказка от Светослав Минков. Някога съществуваше обичай да се боядисват яйца за Великден и да се чукат с тях млади и стари за здраве. И до сега този обичай не е забравен и някои хора още го спазват. Историята, която ще разкажем, се случи преди няколко години в една къща, където имаше такива великденски яйца. Домакинята ги беше боядисала с различни бои. Украсила ги бе с картинки и ги бе сложила в сламена кошничка. Седяха си яйцата в кошничката и очакваха с нетърпение празника. Като се надпреварваха да се хвалят, кое от тях ще излезе най-здраво. Те приказваха от сутрин до вечер за здравината си и понеже бяха яйца, никой не можеше нито да ги чуе, нито да им разбере приказката. Зато и пък същите тия яйца се разбираха отлично помежду си и дори се препираха като живи хора. Кой, аз ли? Говореше голямото златно яйце, което седеше най-отгоре в кошничката и се мислеше за световен шампион. Ами, че аз мога да щупя 100 такива като вас, без да ми мигне окото. Не е вярно, аз съм най-здравото, викаше едно зелено яйце, украсено с бягащо зайче. От висока къща да ме хвърлят, пак няма да ми щупят. А пък аз съм толкова силно, че автомобил да мине отгоре ми ще го обърна. Хваляше се трето, което беше боядисано жълто и приличаше на лимон. Ако моята черупка не беше твърда като камък, нямаше да ме боядисат със синя боя и на той отгоре да ми нарисуват палячо. Намеси се четвърто. Така се хваляха и се припираха яйцата в кошничката, а часовникът в стаята тракаше и въртеше бавно стрелките си. Най-сетне празникът дойде и часът на състезанието настъпи. Около голямата маса в трапезарията се събраха много хора, домакините, децата им и още неколцина роднини. Чакайте най-напред да се чукнем с по едно яйце, извика домакинята и като донесе от съседната стая кошничката с боядисаните яйца, сложи я в средата на трапезата. Хайде, който обича може да започва, каза златното яйце, но никой от хората не го чу. Те взеха други яйца от кошничката и започнаха да се чукат. Прас, прас, щупи се и зеленото яйце с бягащото зайче, и жълтото, което приличаше на лимон, и синьото с нарисувания отгоре му палячо, и още едно зелено, и още едно жълто, и още едно синьо. Щупиха се 10 яйца. Ура, моето излезе борец, извика малкото момче, което държеше в ръка розово яйце с жълто патенце. Я нека дойде тоя борец да се чука с мене, обади се златното яйце. Но и тоя път пак никой не го чу. Домакинята изнесе кошничката с останалите яйца и обедът продължи нататък. Знаят си хората, че никой не може да се мери с мен по здравина, та затова не ме и закачиха. Мислеше си самодоволно златното яйце и се надуваше от гордост.
че и нас ни оставиха в кошничката, обадиха се другите яйца. Но златното яйце мълчеше и не отговаряше. Обидно му беше да разговаря със своите прости събратя, които, макар и да имаха картинки, все пак не бяха боядисани с златна боя като него. На следния ден кошничката бе сложена отново на трапезата и там отново бяха счупени няколко яйца. Оставете златното яйце за най-подир, каза домакинята на едно от децата, което посегна да го вземе. То е тъй хубаво, нека поседи за украса в кошничката. Чухте ли какво казаха за мен? Говореше златното яйце и не можеше да се намери място от радост. Да ме оставят за най-подир, да поседя за украса в кошничката. Хей, чухте ли какво казаха за мен? Минаха няколко дни и в сламената кошничка останаха само 2 яйца. Златното и едно червено, което беше мъничко и срамежливо и което досега не бе проговорило нито дума за себе си. Значи днес ще се чукам с теб, извика голямото златно яйце, като изгледа презрително червения дребосък. А червеното яйце стана още по-червено, защото се зарадва, че ще се бори с златно яйце. На обед майката даде по едно яйце на всяко дете. Златното на момиченцето, червеното на момченцето. Децата застанаха едно срещу друго и прас чукнаха върховете на яйцата. Ако искате, вярвайте. Ако искате, не вярвайте. Но златното се счупи, а червеното остана здраво. Но, макар да остана здраво, то не можа да се радва дълго на здравината си, защото майката го чукна у ръба на чинията и изчупи и него. После двете лица започнаха да белят яйцата, за да ги изядат. Мамо, рече по едно време момичето. Я виж, защо е такова черно това яйце? Майката взе златното яйце и го помириса. Ау, остави го, извика тя. То е развалено. Уж красиво наглед, а вътре съвсем старо и вмирисано. Червеното яйце пък излезе прясно и никой не каза нищо за него. Момчето го поръси със сол и го изяде. Когато обедът свърши, домакинята събра покривката от масата и изтърси на двора в съндъка с мед. Там падна и разваленото златно яйце. По-късно в съндъка влезе черният котарак на съседите. Подуши от тук, от там яйцето и понеже не беше много придирчив, излапа го набързо. И не само го излапа, но и бояди самостаците си с златна боя.